Стендбай. Томас. Некромант. Вам представлю нов команд. В главном... Къде е ръчуна му да прие вън та команд? Могълче. Николи. Това полет ми хит. Това полет ми хит. Да, това хит. Хит полетия. Записваш 13. Кратко за име. Намерявам да се отдележите и мелодии Море на Слънце. Евровизия. Евровизия не е. Той поден. Данес сме снимали видеоспот за команд Клязва за Дробиш. Други дан. Гледали малко? Мокри. Феноменални. Льово яйца мало, ще ге че е пълно. Ме на десна. Да я. Дай брат, шакей. Да, повете шакей, повете как да се еби. Купимо да пъш в маван. За все бралце смъркли, ако нас гледа сте взел реви. Фора Хери Потър. Оляванам. Stay tuned. Ти шкова, поздраво, стане мали брат. Реди поздраво, мега псака, е мил вчера ръсен дан. Ти, Нейт. Тино, shout out. Two of my homies in Campton. Skyline Studio. Brixton! Brixton Studio! Brixton Studio! Hirsch! Max Sebastian! Живи! Живи! Припичам при една заеста раба! Ей! Arno Beats! Auto Chevrolet, къде с бъдър за бъдър! Ко сам! Auto Yard! Auto Клепарец по страна!